А вашите добри моменти ще запечата така наречените студио Татора ТВ и Тербой ТВ, кралят на видеооператорите, град Ямбол. Елей, хабиби сар келеса. Вау, вау. Оя хабиби. Оя хабиби. Оя хабиби. Рай, цак, цак, цак. Оя хабиби. Оя хабиби. Оя хабиби. Рай, цак, цак, цак. Айде, Ромале! Шужи си ян, шужи си ян. Sarar atka, sar mulatka, sar marmalatka. Oya habibi, rak tak tak tak. Oya habibi, oya habibi, oya habibi, rak tak tak tak. Oy singer singer da, oy singer da, aha. Oy singer singer da, oy de tequilas. Oy singer singer da, oy singer da, aha. Oy singer singer da, yeah yeah yeah. Singa, na miasto, cha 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 cha, na miasto, aha aha. На место, ра-ча-ча-ча. На место, а-а-а-а-а-а. Yes, бебенцо, готови ли сте? Само за вас. Влизам, влизам, бебе, без да те питам. Тая вечер, бебе, ще те опитам. Гледам, гледам, бебе, твоето тяло. Ти си като милион на цяло. Питам, питам, мога ли да пипам? Да не кажеш, че съм не възпитан. Питам, питам, мога ли да пипам? За тебе ще се хвала, що залитам. След цигара в твоя филм е вкаран. Това е тая драма.
Депресия ме вкара. Влизам и почвам да право започвам. Оле, мамо, каква жена съм? Влизам, бебе.
benim güzel prensesim, babasının her şeyi, anasının bebeği. Evet arkadaşlar, bu parçamız kral kızlarına gelsin, TikTok güzellerine gelsin, bizi çekemeyenlere gelsin. Yeah.
bak. Запази ми този сладък миг.
Ищих на тук и там, навсякъде ще пикам и няма да питам защо. Yes, yes, yes. Испаньола, baby, ¿qué pasa, amigo? Hombre, ¿dónde estás? ¿Dónde estás? Назад, назад, назад. Come on, come on, come on. Let's go, let's go. Yes, yes. Yes, come on, come on. Дай, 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 върти, екшън. Качвам се в колата и към морето. Натискам яко педала на времето. А до мен е секси, секси момичето. Слушаме си песни, бой по дупето. Купи си балон в дискотеката, ще си правя душата. Оставете ме на мира. Мръсни са парите, чисти са ми ръцете. Спрете да ни имитирате и да ни копирате. Като светкавица, фил, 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 фил. We'll be right back.
поздравиме най-големите, най-богатите, в град Добрич, с Лучека Кабасакс.
съм жив и от град септември и от вечера. Всички ромия дета, да спи оркестър факултета! Специально.
kalan kabuklarla. Bitmez, sen bir yetemezsin. Biz karga. Ben milyoner.
Çünkü
Препоръчителен родителски контрол. Кючекът не се препоръчва за деца и за лица със слаби сърца. Насладете се и живейте музиката на хората, които създадоха този стил и вече 25 години са на пътя. Дами и господа, ритъмът на сърцето. Оркестър Парламент. Oy sin parvani
şimdi.